Добър вечер, уважаеми зрители. Много се радвам да видя вашите малки смехнати личица пред екраните. Шегувам се естествено, наистина много се радвам да ви видя в този прекрасен слънчев ден. Надявам се, където и да сте, все още да е прекрасен слънчев ден. Имайте предвид, че градусите ще се повишават до края на седмицата. Тъжно, но нямаме ултра секси дама, която да ни казва времето. Но пък имаме ултра секси дама, която да ни помага чета новините, защото, нали, сам ми е сложно. Как е, Валя? Добре, ултра секси сме. Ултра секси. Много яка тениска им, by the way. Ма прас, няма никакви свойства, по които... Няма никакви свойства, по които да я покаже. Виждате ли? Тя ви подсказва, че новият патч на PUBG вече е факт и представя новата ранкт система. Повече подробности, разбира се, може да разберете от трейлера или от патч ноутса към... Не мога да откажа на малки круасанчета с шампанско. Ама аз не искам. Не, що? За малко да не се видиш. За малко. Искам да ми кажете по-хубав круасан от малките круасанчета 7 Days с шампанско, бате. Няма по-хубав. Няма по-хубав. И това сега с едно кафенце и мога ме чакате да умрем, бате. И само мирам, а? Представиш си. Да, чакай малко. Няма значение. Тъй, че да, общо взето в PUBG-то нещата се случват, а аз мисля да се повърна там. Да почне пак да да се... Да я пробвам. Да. Между другото, вечера става... Все по-интересно. Митака ми прати един скриншот, това е супер оф топик. Митака ми прати един скриншот, в който е разграфено следното. Ако играеш, нали, само по мейн квест патърна. Така. 100 часа, не 120 часа геймплей. Мейна плюс някакви такива големи сайт квестове. 180 или нещо такова. Всички квестове 200 кусор часа геймплей. Ми да. Ще си играеш, господине. Брат, направо е скандално. Знаеш, аз последния квест толкова се изкефих, убих първия си вампир във Witcher. Good job. Гордея се с теб. Да, който не е хай вампир. Ма това, аре някой път да направим някаква дискусия, си говорим за историите вътре в игрите. Добре. Имаме го по-другата седмица, може да се случи. Да, е така, да седем и да си говорим коя игра съвременна през последното десетилетие те е впечатлила най-много като история. Добре. Като сториборд, защото това все повече и повече почва да липсва в новите игри. Не знам дека. А? Mass Effect. Oh, what? Нищо не знам за него и ще ми бъде доста интересно. Трябва да я... Трябва да изиграеш трилогията. Skyrim. Добре да изкарим. Извинявам се. Skyrim? Да. Skyrim, да. Too much memes за Skyrim. Да, там колко часа са? Пичове, не знам дали ви се е случило да се задавите с собствената си слюнка, докато се наслаждавате на нещо. Да. Много вкусно. Е, това ми се случи. Но на вас сега, уважаеми зрители, ще ви се случат новините на Gplay TV, които започват с, разбира се, отвратително добри новини. А именно, какво ще намерим в PlayStation Store безплатно, ако имаме PlayStation Plus Subscription. Чакай. През май месец. Това е от миналия път. А защо не ми излизат новите? Не знам. И аз викам какво. Обаче реших, че е минал един месец. Да, it's a good. Не ми отваря Google Docs. Добре. Google ме саботират. Ако си мислите, че ги репетираме тия неща. Репетираме ги, естествено. Това цялото беше сценка, която да ви накара да се усмихнете. Ето, аз вече виждам вашите усмихнати лица и са абсолютно... Ето, той... А прас колко е усмихнат, ако знаете. Това е най-усмихнатия човек. Има една и съща има една и съща физиономия горе-долу от 5 години. Една лепенка на Twitch. Една лепенка на Gplay TV, отдолу вече има още една лепенка. И една ръка отгоре. Да, е общо взето една ръка винаги, а или по принцип гледа да се крие зад мутро, като ме троли. А като не ме троли, се надигай. Знаеш, какво правиш, кое? Не, моля те. Започваме с мега яките новини, които вече ви казах, че са мега яки и ще ви информират за ултра газарски неща. Първата е, че ликнаха датите за летните разпродажби в Steam, тъй че отваряйте ушите и се молете да не си отваряте много портфела. Каква изненада? То вече това си стана традиция.
да ликват, кога да ще се случат. Отново ликнаха датите за летните разпродажби в любимата ни платформа. Вече не е нещо, кой знае какво, но сме длъжни да ви споделим тази новина. Винаги е добре да си планираме финансите, така че да закупим някое готино заглавие, което чакаме да бъде намалено. Като например... The Witcher. Hunting Simulator. Да, ето. Да, или The Witcher, или пък Red Dead Redemption 2 за PC. Ама той е в Рок. Да. Така, винаги трябва да си планираме финансите, така че, разбира се, да, нещата не се омажат. Лятната разпродажба в Steam е една от най-големите тази година. Събитието може да има и няколко допълнителни изненади. Според един от гениите зад SteamDB, датите на сейла ще са от 25 до 9 юли. 25 юни? Юни, да, до 9 юли, ясно. Лятото. Да. Мале, толкова ми е хубаво, честно. Това е, то е другия месец. Да. Някакси тази карантина. Да. Малко поудях. Точно. По-тъжното е, че днеска отидох на балкона като един истински мъжага, за какъвто не изглеждам баш. Си се блеждам е така тениската на балкона. И направо е така исках да изкреща. Взех си тази тениска от простора. От простора и в момента, в който свалих другата... Дайте да качвате, ползвате нете. И в момента, в който си свалих моята тениска и се ослепих колко съм бял като сирене, направо беше в... Къв беше тоя филм с вампира и тази... Twilight. Направо бях е такъв Педро Мендеш, разбираш? Направо целия лъщях, викам, братле, това не е... Аз няма как да отида така. Представяш да тиш на море. И почнеш да блестиш. Да, направо чувах. Нали знаеш какъв ефект цяло, като нещо блести? Направо кретенска история. О, не. Да, не ги знам, не със. Това е от игра на всичко. Да, абсолютно да. Така, втората новина е, че Ubisoft ще направят... Което лупа, Assassin's Creed Loop. ...в Steam E3. Де. Очаква се Assassin's Creed Loop. Специално за българския пазар. Първо чухте по G-Play TV, имаме новина, да. Компанията се присъедини към парада на издателите, провеждащи свои собствени дигитални събития в стил E3 през 2020 година. Ubisoft Forward ще се състои през юли месец, като се очаква да бъдат обявени новини, разкрития и още много неща. Предполагаме, че ще видим доста повече геймплей от Assassin's Creed Valhalla. Може да получим повече инфо за състоянието на Watch Dogs Legion, Rainbow Six Quarantine и Gods and Monsters. Няма съмнение, че ще има някои изненади. Ubisoft обяви през февруари, че има 5 AAA заглавия, които трябва да излязат преди април 2021 година, но за съжаление Beyond Good and Evil 2 няма да е едно от тях. Ще чакаме с нетърпение 12 юли, когато ще се проведе събитието. Yes. Дано всички останали да последват този пример и да направят дигитално E3 със своите игри, защото трябва да има E3. Не може година без E3. Принципно е така. Но аз честно да ти кажа, единственото нещо, за което усещам огромен хайп и съм усещал огромен хайп е BlizzCon, когато сме се събирали тук. С много KFC. Хубави времена бяха. Надявам се, ако има виртуално E3, да се съберем. Ама той е през нощта, то няма как. Е, още по-яко. Аз имам мини проектор. Ама чакай сега, то е цяла седмица, всеки ден, примерно от 5 до 8 сутринта. Аз също си отидвах тук в един нещо, един и половина, примерно, и гледахме. Ми няма лошо. Да. Добре. Става? Окей. Okay. Кое му е лошото? Смисъл, аз продължавам да... Че сме в работен ден, първо. Се отмени. Се отмени, добре. Време обаче... О, братле, тази новина, само като разбрах и просто поводях. Време е да зачетем и третата новина в днешната... Третата новина. Не ми се изправи безименния пръст. The Pinky Finger. Така ли се води? Да, Pinky Finger. Не е ли Ring Finger това? И двете. Добре. Така, кечистът Русев... Официално вече може да го намерите в Twitch. Но не как се кечира, ами сега ще разберете. Българската звезда в кеча Мирослав Барняшев обяви плановете си след като се
след като бе освободен от Световната федерация по кеч по-рано през годината. 34-годишният пловдивчанин бе сред 20-те състезатели, които се разделиха с организацията на Винс Макмеян след началото на пандемията от коронавирус. Българинът се състезаваше под псевдонима Александър Русев, печелейки три пъти титлата на Съединените американски щати. В Инстаграм той съобщи, че е сменил името си и вече ще... Просто Миро. Ще стартирам канал в Twitch, защото искам да покажа на всички колко всъщност съм добър в видеоигрите. Защо да не направя канал, в който хората да гледат как играя по цял ден. Така или иначе правя само това. Каза Барняшев, докато разопаковаше чисто нов компютър. Той си е баят. Аз не знаех, че имаме български представен на кетча, но... Еми, ето ще мога да гледаш Twitch вече, бе, пращи. Защо е кичиз да играе? Защото той ме представлява от добрата страна в България. Само ти кажа. Колко дали? Той е пълен простак, така как ти го кажа. Аха. Ясно. Тъжно. Значи не сте чули на тази новина, отменям я официално. Ето, даже ще се махна. Ето. Така. Бате. Следващата новина бате. Е за една... Много моя любима игра, а именно Sims 3, Sims 4. И тя е моя любима. Така ли? Да, аз много харесвам Sims. Верно? So, no joke, да. О, е, супер. Така, нов експанжън пак в Sims 4. Electronic Arts обявиха, че следващият им експанжън пак ще се казва Eco Lifestyle и ще излезе на 5 юни. Разширението ще има куп нови екологични артикули, нов свят наречен Evergreen Harbor и нови опции, които ще позволят на вашите симове да намалят замърсяването на планетата. Eco Lifestyle ще бъде деветото разширение в поредицата и насърчава вашите герои да бъдат по-добри към своя дом. Ще можете да настроите дома си с устойчиво изобретени мебели и възможността да рециклирате боклуци в нови и подобрени предмети. Можете да обикаляте квартала, като събирате материали и се гмуркате в кофите за боклук за ресурси. Добавена е и нова кариера на фриланс крафтър. А в трейлера може да видите как Сим прави свещи като част от тази работа. Фриланс крафтър. Това съм аз, by the way. Какво? Така е. Заповядай, господине. Така и така, извинеш една ръка от тук. Една друга моя любима игра, помежду другото не се шегувам, Dirt наистина е много яка игра с коли. Вече има и своето продължение, а именно... Ай, чао! Добре, че няма видеокартата. Да го завериш. Dirt 5 ще излезе през октомври месец. Codemasters разкриха трейлера за най-новата си рали състезателна игра вчера. Според официалният сайт, Dirt 5 ще включва над 70 маршрута в 10 различни места по света с динамично време и цикли през деня и нощта. Ще има разделен екран за 4 играчи за кооп, мултиплеер, брат, това никога не е било добро. Както и онлайн състезания. В режим на кариерата ще се насладите на гласовете на Трой Бейкър и Нолан Норт. Тъй, че ако сте фенове на автомобилизма и особено бих казал на истинският автомобилизъм, какъвто е ралито, за мен рали шофьорите, рали пилотите по-скоро, са най-големите кретени от всички пилоти на коли. Мисъл, във Формула 1 пак е, да, факт, движиш се в кола, която тежи между 200 и 600 кг, най-добрия случай, и има, примерно, такова ускорение, като на кола с 1000 коня, такъв въртящ момент. Обаче там пак пистата е широка, настилката е ясна, докато при уния кретени нито едно от двете не е ясно. Това с тези деца състезават по... С ралитата, да, по всичко. И направо влиза в завой, който е в път, който е широк примерно 2 метра, ти влиза с от 90 км. Много ясно. Летящо примерно. Много ясно, направо... Да. Фиу. Не омаловажавам, не ме разбирате грешно, не омаловажавам... пилотите във Формула 1, защото пък там праснеш ли се, почти сигурно. Защо ми дойде тази песен? Заради кичиште. Да, може би заради кичиште.
Положението, Джон Сина състезава ли се още? Кой? Джон Сина. Не, сега е актьор. Е, той, братле, той скалата е най-скъпо платения актьор. Естествено, че са всички кичисти си искат да станат актьори. Джон Сина стана такъв комедиен актьор по-скоро. Не се сещам да игра в някакви по-екшен филми. Че той скалата е комедиен. Е, да, да, ама скалата и двете ги играе. Не, той, не, той да играе сериозно, то пак е комедиен герой. Може да. Е, какво му... Кажи ми една сериозна роля на Дуейн Джонсон. Аз веднага ще кажа, гледал съм го в Need for Speed, където, аз извинявам се, Fast and Furious, където е сериозен, такъв ултра нацепен и полицай. И беше... Все едно Хълк Хоган да го вземеш на сериозно. Добре, хубаво, признавам. Но, но Гръм Фрая е бати добрия сериал. Може би сега, ако го изгледам, ще кажа, че най-тъпен сериал на света, но като бяхме... Ти гледал ли си Гръм Фрая? Не. Мими, как да си го гледала, като си била в Ташкент тогава? Да, ха-ха-ха-ха-ха-ха. Много смешно. Да, тя... Давай, let's go! Миналата седмица ви споменахме за това, но сега вече, нали, официално казваме новината, именно, че излезе нов трейлър на The Last of Us 2. Така. Миналата сряда беше пуснат новия трейлър на дългоочакваното заглавие от Naughty Dog. Двуминутното видео ни дава по-голям поглед върху пътуването на Ели за отмъщение, както и някои от оцелелите, които тя ще срещне по пътя. Нил Дръкман сподели, че тепърва започва хайпа от тяхна страна и предполагаме, че ще видим още много трейлери на играта. Също така той каза, че преордерите на физическите и дигиталните копия отново са пуснати. Така че. Само да питам, в The Last of Us лошите са зомбите или лошите са други хора? Или и двете? И двете. Смисъл... Но има зомбита, така ли? И то пак са нещо като зомбита. В смисъл, те са болни някакви, нещо им става. Да, и... да, има ли, има ли как да приемам? В първата част се развива цялата история, така ли? Ми то само първа част има за момента. Е, нали, The Last of Us 2 е това? Да, сега втората част... Е, да, ама в първата част има ли тази история? Как всичко си е нормално, изведнъж се случва нещо, което прави толкова... Да, в първите 5 минути. Да, ама го има, обясняват го как се случва. Еми, не казват как точно се случва. Просто... Бе, случва се. Да, случва се. Помежду другото, много ми се гледа Resident Evil, не знам що. Филма. Благодаря ти за това подаване. Моля. Време е да ви разкажа и последната новина от Gplay TV за тази седмица, която, разбира се, е свързана с игра, която едва ли има човек, който не е чувал никога през живота си. А именно Mortal Kombat. В нейната 11-та част получава ново DLC с история. Затова гледайте какво става. Mortal Kombat 11 Aftermath е ново обявеното DLC, което ще продължи основната история на играта с особен акцент върху героите като Шива, на 4 ръката, Фуджин, който нямам никаква идея, и Найт Улф, който е абсолютно истински натурален американец. Ето това е американец. Разбирате ли? И... Не, не е индианец. Това, той е американски индианец. Щото има индианци и в Южна Америка. Той е там, преди да има Америка. Точно да и затова го наричам Америк. Американец. Тогава нямам как се казва този континент. Това е много хубаво да си зададем такъв въпрос. Как се казва континента преди да сме го кръстили Америка? Ми трябва да питаш индианците. Да. Примерно. Някакво. Не, аз вече говоря като някакъв мбако. Ами някакво не знам. Синия вълк, примерно. Да, не знам. Така. Се тая, продължаваме напред. Всичко това е супер, но най-интересното е, че Робокоп ще се придем, боже господи, към ростера. Футуристичният полицай ще бъде на разположение на 26 май заедно с Шива и Фуджин. Петък, глупости. Петък, ако струваш $40, ще е добре. Пакета ще струва $40. Предстоят също приятелства и нови агенти под формата на Soul Chamber, Deadpool, вау. И назована... Не назована сцена, извинявайте, поставена извън Кроника Скип. Що се отнася до сюжетният компонент на DLC-то, тя се случва, тоест, да, тя се случва директно след събитията на Mortal Kombat 11, тъй че, деца вика, малко нова история, абсурдния робокоп и разбира се истински американец, Night Wolf. Много ясно. Да. Mortal Kombat е една много яка игра. Също сега се замисля и за съжаление има толкова много опити за направена сериал и филм по нея. Те сега май ще правят... Че повечето са направо трагични, разбираш. Има само една, дето е яка, където си е от уния...
сериалчета, дето CGI е абсурден, но пък мацките са топ. Не, винаги. Винаги са топ. Помеждуто беше много хубав сериал. Изгледал съм го целя. Ей, казвам ти, чаках втори или трети сезон на това нещо, само за да видя любима, не за да видя някоя мацка, повярвай ми, малкият бастун бях аз тогава, а за да видя Noob Saibot, който всъщност ми е любимия. И това ли ти е любимия на файтър? Да, принципът ми е най-любимия. Най-любимия файтър, преди да разбера за него, от Mortal Kombat 3 Ultimate, мисля, че тогава се появява за първи път Noob Saibot, любими беше Reptile, защото не знаех, че е гущер. И какво като разбра, че е гущер? Бях такъв бле. Вече не ми е любим. Да, после ми стана любим Рейн, който е лилава нинджа. Просто много ме кефиш лилавото. Обаче заедно с него се появи Noob Saibot и бях такъв Black Ninja is better. Always is better Black Ninja, разбираш. Супер. Да. Гледал съм, знаеш колко филми? Американска нинджа, 1, 2, 3, 4, 5. Знаеш, много бях тежък фен на нинджата. Това не беше и за един дебелак, който става нинджа или не? Не. Добре, ти си гледал някакви тежки рип-офи. Аз ти говоря много хубави филми тогава на касета. Те са такива бозави, като Тексаския рейнджер, е такива извън кретения. Аз съм бил на 5-6 годинки. Много нямаш. Обичах. Там купувах си звездички, пластмасови, фърлек. Също това е много, много хубава. Е, ти си друга бира. Аз имам метални. Също, колко от вас верно? Кой е всъщност, коя тема най-много ви е харесвала като дете? Примерно аз много се радвах на динозаври и нинджи, ти? Не знам. Е, така, някаква тематика, която ти е била наистина резко те... Подводния сега. Ти кажи, отговори. Отговори веднага. Роботи. Прас-роботи. Прас-роботи. Да, роботи също се... Я животни и подводен свят. Подводен свят. Да. Атлантис. Примерно. Това е много яко. Да. Какви са обаче вашите уважаеми зрители, ще се радвам да разбера сега в чата или пък може би в коментарите под това видео. Ние обаче е време да приключим с новините. Благодаря ти много, Валя, за поредната доза новини тази седмица. Ние продължаваме напред с много интересни теми, за които ще си говорим. Много ми се иска да ви кажа, но ще запазя тайна. Просто искам да отбележа, че най-накрая ще трибютнеме и спорта и как всъщност той се реализира по време на пандемия. Yes. Време на тази изолация. Какво още обаче ще стане тема в това предаване, ще разберете след броени минути. Тъй, че настанете се удобно или пък бързичко изтичате да си вземете нещо за хапване и за пиване, защото Gplay TV продължава.